Здравейте, здравейте! Това е второто видео за тази година, което ще кача и общо взето ще разгледаме какво се случи през последните 10 дена с биткоина. Ще разгледаме графиката на биткоина. Както прогнозирахме, екшена беше около новината за ETF-а, който беше одобрен. Всъщност те даже 11 ETF-а бяха одобрени. Поздравление на всички хора в сферата. Това е огромна стъпка в развитието на биткоина и на крипто като цяло. Не знам дали си давате сметка, но тези ETF-и ще дадат възможност на още нови играчи да влезнат на пазара на криптовалутите и на биткоина. И то големи играчи, играчите от Wall Street, огромни финансови институции, пенсионни фондове, банки ще могат да инвестират в биткоин по напълно легален начин и сигурен, защитен от американския закон, от американските закони. Нека да видим графиката. Всъщност, даже ако искате, така ще върнем с реплей тула, е тук от 31 декември. Тук бяхме говорили, че се оформя един триъгълник, който по-вероятно да избие нагоре, така и стана. Таргета ни беше 48 000. А защо по-вероятно да избие нагоре? Защото тренда е възходящ, тук е импулсно движение има нагоре, съответно консолидация в триъгълник, така формация. Той е симетричен или да, може да се каже, че е симетричен. Нека видим какво става тук на първи, нищо, на втори качва нагоре, на трети, а на трети ли, на 2 януари пробива и вижте сега тук, това е лъжливо движение, fake out. На другия ден, не си спомня точно каква, дали имаше някаква новина, но това е fake out. Пробива отгоре, излиза отдолу, обира всички, които са long, всички, които са short. И след това на другия ден си продължава в патерна, като още един ден, още един, 3-7 януари, на 8 пробива нагоре, 9, тук стана една спекулация, Гери Генслър, точно директора на институцията, която одобрява ETF-ите, направи спекулация. Хората, които по принцип трябва да защитават инвеститорите точно от такива неща, публикуваха твит, че ETF-а на биткоин е одобрен. След 5 минути, нали, съответно цената тръгна нагоре. След 5 минути изтриха твита и казаха, че акаунта им е бил хакнат. What the fuck? Пълен цирк, пълен панаир. И след това от 48 са срина до 44-45к, но тук таргета е изпълнен, както си говорихме тук. Примерно, ако човек влезни в основата на триъгълника, обаче в случая, когато трейдерите влизат в основата на триъгълника, те слагат тънък стоп лост, примерно някъде тук, а той фейк аут ще да обере и той е обрал всичките стоп лосове, затова внимавайте, като влизате в подобни трейдове, защото прогнозата е изпълни, но този фейкаут в двете посоки може да е ликвидирал позициите на човека, който е влезнал. Така, нека да видим какво става след това. Това е на другия ден, на 10-ти, одобряват ETF-а, никакво движение. Какво означава това? Нали, съответно очаквахме или нагоре, или надолу. Това означава, че новината вече е оценена. Цената вече е оценена. Когато се случва новината, нищо.
След това на 12-ти ETF-а започва да се търгува на New York Stock Exchange, защото тук го обявиха късно вече към края на Trading Day, на деня за търгуване. Той е до 4.30, до от 9.30 до 16 часа и 16, до 16.30. И след това на следващия ден, на 13 януари, огромен червен кендъл. От 46 до 41, огромни обеми, виждате тук. Бяхме говорили, че аз ще влизам шорта кутия на 48, на 48 не можах да го хвана. Но влезнах на 46, 300 и нещо, е, сега ще ви покажа. Е, това ми е фьючерс позицията, 0,1 биткоина. На 46, 325. В момента е на профит, $380. Като и имам и на cross margin акаунта ми, пак на 11-ти, на 46,193, 0,2 биткоина, шорт. В момента съм шорт. До кога ще държа шорта? Ами, някъде продължим само тук да... Това е вчера, днеска и в момента сме на актуална графика. Да. В момента на един час, като гледам, пак се е образувал един bear flag. Това е патърн, който най-вероятно движението ще продължи надолу. Силно импулсно движение надолу, консолидация и най-вероятно ще продължи надолу. Като разбира се, примерно мога да има някакво залъгващо движение до 44 и пак надолу. Нивата предния път ги говорихме, пак мога да ги кажем. Има сапорт. Тук мога да спрезам за малко. Като разбира се, може и от 38 да баунсне да продължи нагоре. Но аз си мисля, че трябва да отиди да уважи 31. Тук има огромен сапорт. Графиката пак ми е много грозна. Не й обръщайте внимание. Обаче на 31 има огромен сапорт, така че тук със сигурност ще задържи. Да, не казвам със сигурност, защото когато всички участници очакват ниво 31, какво може да стане? Може е тук е тази тренд линия. Е тази тренд линия. Да я спазни. И да не отиди до 31, примерно нещо такова, и да отиди до 34. Или да пробие 31 и да отиди до 24. Защото когато всички очакват нещо, то обикновено не се случва. Иначе това може да го приемате като една, ето даже на, в момент сме на седмична. Вижте какъв грозен уик на седмична има. Това се казва Shooting Star. И обикновено е такъв reverse trend candle. Защото цената отишла догоре. Много агресивни продавачи се появили. И вижте за какво става въпрос. Това е с такъв голям уик отгоре. Но една така корекция, примерно до 34 или 31,
би трябвало да е, в смисъл, е здравословна. Все пак не е имало корекция от вече от една година. Ето, тук от януари не е имало голяма корекция от една година. Тук тия корекции са 15, 17, 20%. Нищо не е за биткоина, за криптото. Очаквам корекция между 30 и 50% в до следващите до март месец. Его е. Тук какво се пада? А, това е май. Значи март, април. 3 месеца някъде. Може да се развие тази позиция, затова и за сега ще ги държа тия моите позиции. Даже ще отворя още една. И се чуда дали да не е в сега. Айде, няма да е сега. Ама ще ви покажа в следващите видеа и другата позиция. Тя ще е на USDT. Така че като говоря някакви неща, да ги подкрепя с действие и да видите, че това, което го мисля и го правя. Иначе това са си абсолютно мои такива, как да кажа, анализи. Не ги считайте, само за информация ги считайте, не за съвет, трейдинг съвет. Всичко, ако решите нещо, всичко е на ваша глава. Друго, какво бяхме говорили за DXY, че очаквам, че го пуснем една дневна, че очаквам да се вдигне. Е, така и стана. Мисля, да има движение нагоре, така и стана. Може и още от тук да продължи още малко. Това ще стане, ако имаме и голяма корекция на S&P, като и там не е изключена. Понеже тази година се очакват лихвите да свалят лихвите, но най-вероятно март месец няма да свалят лихвата, тъй като мисля, че отчета, не съм на 100% сигурен в момента, по спомен говоря, мисля, че отчета за CPI, за customer, за инфлацията е леко нагоре от последния репорт. Това ще трябва да го проверя. Така че тук на S&P в момента е на all time high. Дори да пробие да направи малко, още малко движение нагоре, се си мисля, че и тук ще има корекция. Обикновено януари, февруари месец са червени. Какво да погледнем още? Bitcoin Dominance. Тук не знам дали знаете, Bitcoin Dominance определя това съотношението на биткоин спрямо всички други валути, криптовалути или така наречените ауткоини. Да, общо взето, когато това отива надолу, ауткоините върват нагоре. Защото парите от биткоина се преливат към ауткоините. И това е стана. Биткоина дропна след новината за ETF-а, а етериума, вижте какво направи. Етериума тръгна нагоре. Защо? Защото се очаква февруари месец и ETF-а на Ethereum. И той е направено доста голямо движение, като възможно следващия месец до февруари, до когато одобрят или не одобрят ETF-а на Ethereum,
Етериум да се представя много по-силно от биткоина. Мисля да не разгледам, да не разглеждаме други криптовалути. Може би някой от ще видя. Дори сега да има корекция, следващите 2-3 месеца, това трябва да ви е само... вие дори при такава корекция трябва да се радвате само, защото ще имате възможност да заредите евентуално на по-ниски нива. И за края на видеото, само искам да ви пусна едно клипче като рил на Ръл Пал. Така да ви надъха малко. Няма да го видим. Не е този сладур, този е друг. Така, къде беше, къде беше, къде беше? Мисля, че моят профил. Да. Който иска, може да му последва в Twitter. Споделям някакви интересни неща там. Ей го клипчето. Английски е, но ще му направя едно превод. Again, don't fuck this up. Just be careful. Just buy, hold, have a long-term time horizon and learn how to take pain. And when there is pain, you buy more. Unless something changes the thesis that suddenly we're all going to turn to Neanderthals and nobody's going to use technology ever again, it is going up. It's as simple as that. And unless something changes that we're not breaking the financial system and that the internet has disappeared, we will go to blockchain technology. It's as simple as that. That's all you need to know. Everything else is just fucking noise. Ай сега да ви направя... В смисъл, предполагам, че има някои хора, които ако са по-малки, може или по-възрастни, да не знаят английски, ще направим едно преводче. Again, don't fuck this up. Не прецаквайте нещата. Просто бъдете внимателни. Just be careful. Just buy, hold, have a long-term time horizon and learn how to take pain. Просто купувайте, дръжте, имайте широк хоризонт инвестиционен и се учете как да приемате болката. And when there is pain, you buy more. И когато има болка, вие купувате повече. Говорихме за корекцията, която предстои. Unless something changes the thesis that suddenly we're all going to turn to Neanderthals. Освен ако нещо не се промени и да се върнем в неандерталската епоха и and nobody's going to use technology ever again, it is going up. И никой не ползва тази или примерно няма интернет и никой не ползва тази технология, освен ако нещо подобно не се случи, биткоинът ще ходи нагоре. It's as simple as that. And unless something changes that... Толкова просто. We're not breaking the financial system and that the internet has disappeared, we will go to blockchain technology. It's a... Освен ако нещо не се случи и интернет не изчезне, ние ще отидем към блокчейн технологията. As simple as that. That's all you need to know. Everything else is just fucking noise. Толкова просто. Това е всичко, което трябва да знаете. Всичко останало е просто шум. Превод с перафразиране. Това е за сега. Чао и до нови срещи.